Здравейте, приятели, аз съм Дан и това е първият ден на Anyventure, или по-скоро деня преди Anyventure. Исках да започна влога тук и сега, защото първото нещо, което трябва да направя е да спомена за Борис, който изключително много ми помогна с именно това да ми даде тази камера и наистина много голям пич. Много ме спасява, защото тук мога да ползвам микрофон, а и най-малкото, освен че мога да ползвам микрофон, имам камера, защото моята камера в момента е в сервиз, защото аз не мога да ползвам микрофон с нея. А това е същата камера като моята, до момента правихме настройки. Между другото, цяло лято правя влогове, които скоро ще почна да едитвам. Ще гледам видеата от Anyventure да ги кача възможно най-бързо. И така, нека в момента се прехвърляме към това какво има в чантата ми, което ще го направя утре или до вечера. Така че до утре или до вечера. Ни вече деня, първия ден на... Всъщност, два дни преди Anyventure, но за нас това е първия ден. И Боби дойде тук, като приятел, да ми помогне, защото да. Трябва да носим всичко. Ето това тук. Дойде ми много гениална идея да си взема мешката ми. Та мешка не съм я ползвал от много време. И не съм металист, не слушам метал, не харесвам метал, обичам чил музика. Просто ме кеф, ще си я взех. Дигни това, искам на камера. Добре. Оха! Това не съм го дигал четвърти клас, когато раницата ми беше 10 кг. Раз. Е така, 10 пъти и сте готови тренировката ви за деня просто. И това наистина вътре имам хипер много неща, просто ако тръгна да ви обяснявам, ще ви изръда всичко на екраните, какво има вътре. Ако не ме мързи, разбира се. И ще закъснем. Да, и ще закъснем, така че чао. Всъщност, да. И ето ни отново, година по-късно, тук. На Anyventure, всъщност неофициално, но все пак да. Имате шанса да видите ексклузив какво се случва Behind the scenes на Anyventure. Ще го гледате на 4K най-вероятно. Oh. С upscaled slow motion. Oh shit! Какво се случва? Нямам никаква идея, но ние трябва да отидем към офиса, защото всъщност не, реално там трябва да отида. Къде отидеш, бе? А, его е Миленчо. Ела тук, братле. Значи не сме единствените, които закъсняваме. Да. Защото вече е 10, значи от сега закъсняваме. Ела и ти тук на камера. 4 секунди вече. Добро утро. Кажи, братле, тъпо. Не знам, ще видим какво кажеш, шеф. Да, това, което се случва като цяло сега, е, ще разпределят нас, кой какво да прави. Аз вече ясно какво ще правя, смисъл. Само като ми видите раницата, дете тежи колкото бременна жена. Имам един въпрос. Според вас колко тежи една бременна жена? Колкото раницата. Да, basically да. И... Oh shit! Окей, май трябва да спра да влогвам. Окей, в момента сме в офиса. Събрали сме се всички без един... И това е Перси, защото Перси е разбрал, че трябва да дойде утре и в момента си е на селото, а ние сме тук и го чакаме и той няма да дойде. Сега ще местиме компютрите от тук в... Обърка се, в експото, да. Ще местиме компютрите от тук в експото. Ще ги товарим в един бус, ще бъде доста забавно и ще се върнат много после. Отиваме в момента към Интерекспото и... Боби, задръстване малко. Малко. Аз просто ще продължа да си ходя. Я кажи какво става с тебе, братле. Нищо, всичко е точно. Какво правиш тук? Ами, ти ютубър ли си? Ютубър ли си? Къв си? Всъщност да. Кандидат ютубър. Да, буквално. Абе, така се кандидирам за президент. Хурумбата за президент. Това ще е много тъжно, аз буквално ще пъцякам цяло България. Някакво такова, най-яките теми, за които може да си говорим за Anyventure. Хомски бог. Ти какво ще правиш на Anyventure? Доста важни неща. Не знам. Знам, че са важни, това е важно. Имам чувството, че всеки път, когато Дан качи клип, има нов трейлър на Межзвездни войни. Защото няма толкова много време. И е някакво супер хай quality, е така. Това е много добра реклама, между другото.
се след този батъл, който видяхте на екраните си. Да, ако не сте го видели, ето сега ще го видите. Да, в момента съм на новите G-Risk компютри, можете да ги закупите съвсем скоро от Desktop.bg, сигурно вече може да ги закупите. Ето в тази уникална машина може да намерите две 1080 Ti-ки. Ето тук има RTX 2080 Ti, още не мога да го кажа. Има уникално, има две i9-ки в ето този компютър, ето тук, две i9-ки. Значи, не знам дали е възможно, обаче го има. Можете да си ги купите всички съвсем скоро от сайта на Desktop.bg. Ако вече ги има, може да ги видите долу в описанието. Ето ме отново после. Миналия път не помня последно какво правихме. Говорихме за новите компютри на Desktop.bg. Ето какво, в момента това, за което сме дошли, е да плюскаме. Определено аз много искам да плюскам, не съм ял нищо, просто ще умра, ако не ям нещо. Осъзнах преди малко, че съм си забравил телефона в склада. И ми е някакво мега шит, та определено в момента ми е някакво странно такова. Чувствам се малко като наказан, някакво без телефон, хипер кринджовото ми е. И къде отидохте? В момента сме в Дамол, естествено, защото това е най-близкото нещо до Интерекспо центъра. И така. You told me to take things slow, but now I don't know which way to go. You tear me up, tear me up, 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 and you fix me up all for fun. You tear me up, tear me up, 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 and you fix me up all for fun. The games that you play, you're making me sway. Края на деня, всичко беше мега тегаво, до сега сигурно сте гледали бирол какво сме правили и мога ги видите отзад, само това останахме, 5 човека. Тръгнаха си Боби и Румен. Без, Боби каза чао, но Румен не каза чао. Румене, защо не ни каза чао? Бе, Румене, защо бе? А? Тя ще набия, Румене. Аз ще набия, въртле. Утре в уличката... Знаеш си работата. Десен ляв, ляв, десен. Стига ми я набира така! Алекс най-вероятно ще дойде с мене. Нали? До къде трябва ходим? До нас. Къде това вас? Е, не мога да ти кажа в какво. Може би ще се върна от вкъщи, защото просто вече не издържам. Искам малко, поне за 10 минути е такова, без да държа камера. Мокни ме! До после! С нощи аз просто забравих да приключа влога. Така че, окей хора, надявам се първият ден от Тани Венчър да ви изкефи, така да не първият ден от Тани Венчър, а първият влог от Тани Венчър, който е... Да, вече много пъти го казах, хванахте. И така, значи, тук долу инстаграм и всичко на всички, каквото има долу в описанието ще го наслагам. По екраните ви може да видите мой инстаграм профил. И така нататък, промокод DAN в Desktop.bg за 3-6% отстъпка. И
аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ми лехте, абонирайте се за клипа и до утре, т.е. до днес.